Шокиращата истина за психиатрията. Разберете какво психиатрите не искат да знаете. Психичните разстройства не са медицински заболявания, няма лабораторни тестове, сканиране на мозъка, рентгенови лъчи или тестове за химически дисбаланс, които могат да потвърдят, че всяко психично разстройство е физическо състояние. Това не означава, че хората не изпадат в депресия или че хората не могат да изпитат емоционално или психическо напрежение, но психиатрията е преопаковала тези емоции и поведение като болест, за да продава лекарства. Това е брилянтна маркетингова кампания, но не е наука. Психиатрите рутинно не информират пациентите за нелекарствени алтернативни лечения, нито провеждат задълбочени медицински прегледи, за да се уверят, че проблемът на дадено лице не проистича от нелекувано медицинско състояние, което се проявява като психиатричен симптом. Психиатричните разстройства не са медицински заболявания. В медицината съществуват строги критерии, за да се нарече дадено състояние болест. Трябва да се докаже и установи предсказуема група от симптоми и причината за симптомите или разбиране на тяхната физиология, функция. Втрисане и треска са симптоми, маларията и тифът са болести. Болестите са доказани чрез обективни доказателства и физически тестове, и все пак никога не е доказано съществуването на психични заболявания от медицинска гледна точка. Психиатрите се занимават само с психични разстройства, а не с доказани болести. Докато основната физикална медицина лекува болести, психиатрията може да се справи само с разстройства при липса на известна причина или физиология. Група от симптоми, наблюдавани при много различни пациенти, се нарича разстройство или синдром. Джозеф Глен Мулен от Харвардското медицинско училище казва, че в психиатрията всички нейни диагнози са просто синдроми или разстройства, групи от симптоми, за които се предполага, че са свързани, а не болести. Както отбелязва доктор Томас Сас, почетен професор по психиатрия, няма кръвен или друг биологичен тест, който да установи наличието или отсъствието на психично заболяване, както е при повечето телесни заболявания. Психиатрията никога не е установила причината за никакви психични разстройства. Водещи психиатрични агенции, като Световната психиатрична асоциация и Националния институт за психично здраве на САЩ, признават, че психиатрите не знаят причините или изцеленията за каквото и да е психично разстройство или какво точно причинява тяхното лечение на пациента. Те имат само теории и противоречиви мнения относно своите диагнози и методи и им липсва каквато и да е научна основа за тях. Както заяви бивш президент на Световната психиатрична асоциация, времето, когато психиатрите смятаха, че могат да лекуват психично болните, отмина. В бъдеще психично болните трябва да се научат да живеят с болестта си. Теорията, че психичните разстройства произлизат от химичен дисбаланс в мозъка, е недоказано мнение, а не факт. Една преобладаваща психиатрична теория, ключова за продажбите на психотропни лекарства, е, че психичните разстройства са резултат от химичен дисбаланс в мозъка. Както при други теории, няма биологични или други доказателства, които да докажат това. Представител на голяма група медицински и биохимични експерти, доктор Елият Валенщайн, автор на Обвинявайки мозъка, казва: няма налични тестове за оценка на химическия статус на мозъка на жив човек. Мозъкът не е истинската причина за проблемите в живота ни. Хората изпитват проблеми и смущения в живота, които могат да доведат до психични проблеми, понякога много сериозни, но да се твърди, че тези проблеми са причинени от нелечими мозъчни заболявания, които могат да бъдат облегчени само с опасни хапчета, е нечестно, вредно и често смъртоносно. Такива лекарства често са по-мощни от наркотици.
и могат да доведат до насилие или самоубийство. Те прикриват истинската причина за проблемите в живота и изтощават индивида, като го лишават от възможността за истинско възстановяване и надежда за бъдещето. Въпреки че няма недостиг на предполагаеми биохимични обяснения за психиатрични състояния, нито едно не е доказано. Точно обратното, във всеки случай, когато се е смятало, че е открит такъв дисбаланс, по-късно това е доказано като невярно. Доктор Джозеф Глен Мулен, психиатър от Харвардското медицинско училище. Не са открити биохимични, неврологични или генетични маркери за разстройство с дефицит на вниманието, опозиционно предизвикателно разстройство, депресия, шизофрения, тревожност, компулсивна злоупотреба с алкохол и наркотици, прияждане, хазарт или други така наречени психични заболявания, болести или разстройства. Брус Левин, доктор по философия, психолог и автор на Бунт на здравия разум. Няма биологичен дисбаланс, когато хората дойдат при мен и ми кажат: имам биохимичен дисбаланс, аз казвам: покажете ми вашите лабораторни тестове. Няма лабораторни тестове и така, какъв е биохимичният дисбаланс? Доктор Рон Лейфър, психиатър. Няма кръвен или друг биологичен тест, който да установи наличието или отсъствието на психично заболяване, както е при повечето телесни заболявания. Ако такъв тест бъде разработен, тогава състоянието ще престане да бъде психично заболяване и ще бъде класифицирано вместо това като симптом на телесна болест. Доктор Томас Сас, почетен професор по психиатрия, медицински факултет на Ню-Йоркския университет, Сиракуза. Общото за всички психиатри е, че когато бъдат заснети пред камера или микрофон, те се свиват и признават, че няма такива неща като химически дисбаланс, болести, прегледи или тестове за тях. Това, което правят на практика, е лъжейки във всеки случай, отменяйки правото на информирано съгласие на всеки пациент и отравяйки ги в името на лечение. Това не е нищо друго, освен престъпление. Доктор Фред Баугман, младши педиатричен невролог. Психиатрията прави недоказани твърдения, че депресията, биполярното заболяване, тревожността, алкохолизмът и множество други разстройства всъщност са предимно биологични и вероятно генетични по произход. Този вид вяра в науката и прогреса е потресаваща, да не говорим за наивност и може би заблуда. Доктор Дейвид Кайзер, психиатър. Съвременната психиатрия все още трябва да докаже убедително генетичната, биологичната причина, за което и да е психично заболяване. Пациентите са диагностицирани с химически дисбаланси, въпреки фактът, че не съществува тест, който да подкрепи подобно твърдение, и няма реална концепция за това как би изглеждал правилният химичен баланс. Доктор Дейвид Кайзер, психиатър. Теориите се държат не само защото няма нищо друго, което да заеме тяхното място, но и защото са полезни за насърчаване на лечението с лекарства, печалба от продажби на лекарства. Доктор Елият Валенщайн, автор на Обвинявайки мозъка. Благодаря за гледането. Ако ви харесват видеоклиповете ми, моля абонирайте се, харесайте и натиснете звънеца за известия, за да получавате известия, когато кача нов видеоклип. Благодаря за подкрепата.